Здравейте отново с въпросите и темите, които ви вълнуват, скъпи приятели. Илия Пепелянков, наш дългогодишен читател на списанието, още от преди много-много години, си спомня за един брой някъде около 2000-та година, в който сме разказали за това каква е цената на един километър, който болидите изминават и дали може да се направи някакво сравнение с сега. Аз честно казано не си спомням онази статистика от тези години. Много е трудно, разбира се, да се направи някаква подобна разбивка, но как да кажа, все пак съвсем условно, сега няма тестове, горе-долу може да се подреди разхвърлянето на бюджета или изхарчването на бюджета в някаква степен за карането на автомобил. Тоест, колко струва преминаването на всеки километър от автомобила с всички вложения, които са направени в него. Значи, ако грубо бюджетът е 145 милиона, защото сега и спринтови състезания пък по-лесно се смята, значи 23 състезания са, това прави по 6 милиона и 300 хиляди примерно на уикенд. Като сложим и тестовете, стават приблизително 5 милиона и 800 хиляди на уикенд с тестовете. Или ако ги разделиме грубо 6 милиона на 145, излиза, че 1 километър в момента, за да се измине 1 километър с тези автомобили, приблизително 8570 долара, което честно казано, дори не си спомням спрямо това, което било в миналото, дали е съизмеримо. Тук не слагам цената на някакви други компоненти, които те или иначе се изразходват в хода на движението на колата, пътуванията и всичко останало. На времето, когато забраниха тестовете, и това беше един от аргументите, че всеки километър тест е изключително скъп, нали, тогава се правеше една калкулация и всички стигнаха до извода, че много по-ефтино да изследваш колата в CFD симулации, нещо за което пишем в новия брой на списанието, който вече е по будките, или примерно в аеродинамичен тунел, макар че там е много по-скъпо, но все пак далеч по-добра беше сметката от това, което излизаше при тестовете, доколкото си спомням, защото тогава се слагаха и найми на пистите, само Ферари имаше собствена писта. Спомням си, че Рон Денис имаше намерение да си строи писта тогава, именно за да може да бъде конкурентен, но това са вече едни отминали времена. Така че горе-долу около 8500, ако сметнем в настоящата ситуация харчовете, пак казвам, супер грубо, без някакви допълнителни разходи, които се правят. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.